Здравейте, скъпи приятели! Днес се намираме в зала Земноводни игричуги. Застанал съм пред емблематичната жълта анаконда, останала от Френския колеж. Тя е с дължина 8 метра и половина, а в природата са улавени екземпляри до 11 метра. Тя е емблематична за музея, тъй като оставя дълбок спомен в посетителите със своите размери, когато е бил изработен препаратът от монасите от Френския колеж Свети Августин. Интересното при нея е, че кожата не е разпъвана, а се е такава, каквато е била в действителност. Нашата колекция от силно отровни змии. Имаме габонска отровница, гърмяща змия и известната черна мамба. Нарича се черна мамба, защото последното нещо, което виждате, е черната уста. Тя е една от най-потенциално опасните змии, тъй като е силно раздразнителна, може да се движи със скорост 11 км в час и хапе многократно. Отровата е нервотоксин, който действа на вътрешните органи и нервната система. Имаме още два вида отровни мамби – източна зелена мамба и западно зелена мамба. Всички тези експонати идват от частни колекции. Когато им умрат домашните любимци, те ги даряват на музея, съответно ние ги препарираме и ги излагаме в нашата зала. Имаме и още два експоната, които са останали от времето на Френския колеж. Мугуната, която е проходна риба, живее в Черно море, а си хвърля хайвера в река Дунав. Улавяне в миналото заради ценния си хайвер, и което води почти до изчезването. В момента има кампании, с които се заребява отново за видовото разнообразие на река Дунав. Един изключително интересен експонат, това е пещерният протей. Пещерният протей е опашато земноводно, което е трогобионт. Трогобионт значи животно, което живее само и единствено в пещерите. Постойна яма е пещеря в Хърватия, където е намерено и обитава тези пещерни системи. Типичното за трогобионтните животни е това, че липсва оцветяване, те са абсолютно бели. При живот в пълен мрак очите също загърняват, но те имат много силно обоняние и по този начин си намират храна. При изследванията в постойна яма установяват, че тези пещерни протеи прекарват доста време в покой, движат се мъничко. Метаболизмът им е много силно забавен и някои учени твърдят, че могат да достигнат до 100 годишен живот. В България има потенциално две опасни змии – пепелянката и осойницата. Има и още няколко отровни, като вълнопечелия смок и котешката змия, но при тях отровата не е толкова силна. Специфична триъгълна глава и специфичното е рогче, което може да е различимо. При нашинските отровници отровата е хемотоксин. Тя действа на вътрешните органи и кръвоносната система. Интересното при пепелянката е, че тя може да си контролира отровата. Тя може да ухапе и да ни пусне отрова. Може да ухапе и да пусне мъничко отрова или да се изсъди цялата. Но това се случва само при възрастните екземпляри. Когато са мънички, те са доста страхливи и винаги седат отровата до край. Ако не познавате добре змиите, не си играйте с тях, тъй като не знаете на какво може да попадете.